Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя. И във всичките си действия да се ръководя. От интересите на гражданите на община Добричка. От интересите на гражданите на община Добричка. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Искам чрез вас да благодаря на всички жители на община Добричка за доверието, което ми гласуваха. Писали сме в нашите приоритети, вие може би сте запознати. Това, на което аз държа и ще работя за намаляване на таксите в детските градини, дано да имаме финансова възможност, да можем да си позволим да бъдат и освободени родителите от такси в детските градини. Това е стъпка, която може да накара нашите родители да стоят в нашите села и така да запазим младите хора и децата. Това, което видях по селата и това, което категорично искам да променя, е дейността по сметоизвозване, сметопочистване и хигиенизирането на населените места. Трябва да се направи и може би още от днес ще възложа да се направи пълна ревизия на тази дейност. Общината, както знаете, извършва това с 3 сметопочистващи камиона. Освен сметоизвозване, сметопочистване и хигиенизиране, голяма част от селата, вие имате доста поглед, са обрасли в растителност. И гледката не е много приятна както за нас, така и на живущите в селата. Това, което планираме, е разширяване на създадените към момента видеонаблюдения и изграждане на нови, както и съвместна работа с Второ районно управление полиция за засилено полицейско присъствие. Първите неща, които предстоят, това е подготовката на бюджет 2020 година, сформиране на екип и впоследствие и внасене на структура за гласуване от Общинския съвет. Само 3 партии в Общинския съвет, така по-лесно ли ще е да имате неговата подкрепа? Надявам се с един добър диалог да имам подкрепата на общинските съветници. Видяхте конфигурацията, 8 съветника са от коалиция БСП, 5 от местната коалиция ГЕРБ и ЗНС и 8 от ДПС. Ще разговаряте ли с някои от другите две формации? Ние сме водили разговори. На този етап имаме споразумение с коалиция ГЕРБ и ЗНС за подкрепа в Общинския съвет.